Тая русата или той? Ми... Да, тая руста. Да видим руста. Добре. Има ли руси перуки? Аз съм Ани Владимирова и съм психолог повече от 20 години. В настоящата поредица ви разказвам истински истории от моята практика. За да запазим в тайна самоличността на участниците, имената им са променени, а събитията са пресъздадени от актьори. Днес ще ви разкажа една история за това как възпитанието, патриархалните разбирания и идеята винаги да отговаряме на очакванията на другите могат да ми обрекат на много тъга и страдания. Тук ще има плесници, ми се струва. Май, някой ще История купят, за това, защото не че слуша. човек Да, трябва да да. следва сърцето си, вместо да живее единствено според разбиранията на другите за правилно и неправилно. Тази вечер ще видите Без да искаме се получава наистина страхотно. Клиентите никнат от всякъде. Защо обаче имам чувството, че все пак Ето виж. Отново restriction, втори. Тът. За unoriginal or reproduced content. Абе, я. Тъй, човек не може да си гледа преданията. Не, те нали ти казваме, че TikTok надушат ли друга платформа и веднага е restriction. има нещо, което те тормози още. Уж всичко е прекрасно, но не. Винаги съм се чудила какво прави с този човек. 14 години не се забравят толкова лесно, но това не променя факта, че съм обясна. Била си с друг мъж, признай. Айде. Майко, батко, той Ти са чу. направо я приключи. Да. Изправя ушите всички направи. истории в тази поредица са реални. За да се запази анонимността на героите, имената са променени, а събитията са изиграни от актьори. А шамарите истински ли са? Само на Това е звук. Мира. Тя е омъжена едва от един месец, но вече е взела твърдото решение да се разведе с А тъс пък, как го правите ти нещо, брат? Не, купи пиеме. Какво Ай. е това нещо? Те изконсумираха цял брак за един месец, хората. Да. Чулкис, бахти манец. съпруга си. Мира осъзнава, че не е нормално само 4 седмици след сватбата да предприема подобно крайно решение и за това търси помощ или по-скоро обяснение на случилото се от Ани Владимирова. Влезте. Здравейте, заповядайте. Добър ден, аз съм Мира. Чухме се Да. по телефона вчера. Аз съм Ани Владимирова, заповядайте. Малко ми е неудобно. Не знам откъде да започна. Вие сте го мислила много, така че почвайте от някъде, което не е ясно, ще ви прекъсвам. Омъжена съм само от един месец и вече съм твърдо решена, че трябва да се разведа. От един месец. И какво се е случило? Бате, тая се изправи косата направо. То за толкова Нормално, кратко това да време. чуеш ти. След сватбата Той ми напука шамарите и аз реших, Да. че не искам да съм повече с него. Да, че не исках да ме бият повече. Да. започнах да му се Да, дразня, а сега направо ме отвръщава. Когато се лягам до него, чак ме е гнус. Имам два повода да ви потърся. Първият е да разбера дали това е нормално и проблемът дали не е в мен. И вторият е да ми дадете няколко съвета спрямо него. Добре, но ми трябва малко повече информация. Колко дълга беше тази връзка преди да се ожените? 14 години. Баси майката. 14 години са ходили преди да се оженят. И накрая са си сконсумирали брака за един месец. За един месец. Ти можеш да си цялата. представиш. Това няма никъде. Значи от Тук не е писал 14 такова години нещо. един вид сте живели на семейни начала и чак след сватбата започнахте да изпитвате такива чувства. Точно така. От тогава започнах да го виждам по друг начин. Започнах да обръщам внимание на това колко нелепо се облича. 14 години спали, патко. Какво прави 14 години? Сега за един месец рязко прозренията я плеснаха по челото. Да, тя 14 години го е виждала как се облича, защото тя само се облича и го е гледала. Да. 14 години. И сега извърши един месец, ама той много гадно се облича това. Няма, тя просто е разбрала, че няма пари достатъчно. Как няма ни да Или И той то просто пак е пак малко. за 14 години пак да не го разбери. абсолютно никакви интереси, не е забавен,
Даже напротив, до болка скучен. Изведнъж започнах да забелязвам всичките му лоши черти, които са доста повече от добрите. Мира, длъжна съм да ви попитам. Има ли някой друг мъж, с който макар да не сте била интимна, да го сравнявате и това сравнение да не е в полза на съпруга ви? Не, няма. От 14 години Петър е единствения мъж в живота ми. Добре. Тогава е възможно да ви плаши новото статукво. Усещането, че вече нямате избор, че сте взела решение, че от тук нататък всичко е необратимо. Не е това. Просто започнах да го виждам такъв какъвто е. Преди приемах всичките му грехове и всичките му черти, които ме дразнят, и смятах, че е нормално да има После подобни поминало неща в тогава. една връзка. Бати, тя тази в момента, в който наузила пръстена и проверява, че не е кеф. В смисъл такъв, че представяш си да сте 14 години заедно, да реши, че най-накрая да предприемете следващата крачка и то е някаква тотална греда. Да, буквално. Но сега не мога да свикна с това колко грешен избор съм направила. Още като отвори вратата, видях една самоуверена, интелигентна и поддържана жена. Личеше си, че има успехи в професионален план. Другото, което забелязах, е, че нямаше вид на изстрадала. По-скоро беше бясна от нещо, което я караше да действа единствено по силата на емоциите. В такъв момент е важно да се потушат за малко страстите и да се извика разума, за да може човек спокойно да си даде сметка за Това нещо ситуацията, ми в която се подчава намира. страст. Яко шамар. Да. Какво беше накарало Мира само месец след сватбата да иска толкова твърдо да се разведе и да изпитва такава погнуса от съпруга си? Трябваше да се разбере какъв е коренът на тези чувства и за това. Бати, сега е много интересно да видим това верно решение като турбогнуса. И много ми е интересно дали верно ще се облича на Илип. Много ми е интересно как се облича. Трябва да видим какво означава негативното обичане. Да, определено. Времето назад. На нова. Чай сега, 3 месеца, те тук демека още не са жени. Да, те тук Тук може би планират сватбата. Да. Нещо такова. Мира е на 32 години. Тя няма деца, защото с Петър смятат, че моментът не е подходящ. Той маляка си гледа смотани, чакай сега. Айде не се лъжи. Как се облича? за това. Двамата сега ще имат видим, че фирма за кетеринг Тук само една бяла и тениска са виждам. собственици с равен дял. И въпреки, че приходите се делят поравно между тях, Петър почти не стъпва в офиса и си намира оправдание да прави нещо друго. Мира се занимава Той е от работници. Не, с работи. бумащината и с досадната Може да част изгни на от това дивана. да им Да, ама да сети да иде на работа много слабо. Не, за какво той? Дори ще го свърши. Да. имаш фирма. Обадиха се от детския рожден ден, казаха, че гостите започнали да идват, кетъринга все още го няма. Това беше задължително. Като кетеринг за детски роден ден. Че знам вече. Тук се за първи път чувам. Не, може това и да е, вече но- на богатите гъздията някакво вече. Да. Жена на Петър. Аз не съм свикнал, аз съм Какво да свикнал на бедно. Обади се на Ели и вижда Без ли някой е кетеринг. тръгнал с бус към рождения ден. Ако не, тръгвай веднага. Имам работа, трябва да... Това ни е приоритет номер. Той стой като мъже, бе. Трябва да... Абе, работа имам, бе. Там да, трябва да отида. едно. Да, ти Не да знаеш направя. кой е клиентът и трябва да го спечелим. Тръгвай! От над година Петър ги прави редовно тези номера. Не се грижи за фирмата. Свикнах с това, че е мързелив, но повече се дразни от факта, че поема някакъв ангажимент и после не го изпълнява. Поне да ми беше казал, че няма да го направи, щях да намеря начин вместо сега да смъквам от цената на изключително важни клиенти. Петър също е на 32 години. Той е типичният средностатистически български мъж и не се притеснява да изневерява, когато му се отдаде възможност. Обича мира, но е лековат и смята, че всичко се Чакай, обичам Мира или обичам Мира? Май обичам Мира. Та се Те казва да, Мира Мира. се казва. Не знам, Я. да, ме сигурно. нарежда от само себе си. Това го прави и доста мързелив и оставя на нея да движи всичко. Както битовите неща в дома,
така и в бизнеса. След изключително натоварен ден, Виж бе, колко облича с смотано. Тъс пък, виж какъв е член маняка. Кажи, Сега ще изкара, това, как се кажеш, там укулелето и ще почне да Банджото, дрънка. Да, банджо, какво Ще си на банджото. сега ще го изкара и ще издрънка една симфоника, там една песничка и сте готови. Той да стимулира. Тя после е мокра, той само това и Не, трябва да не, изтива не, да се тя- вкара там. Ти направо не знам, че... часов работен ден, Мира се прибира уморена и сърдита на съпруга си, защото заради него тя е стояла докъсно в офиса. Здравей. Приготвих ти изненада. Не дай да ми се подмазваш. Сърдита съм ти. Защо? Какво съм направил? Постоянно ме ядосва. Винаги забравя нещо свързано или с работа, Ма къде или учи с шапката? самоизбрана. Но след подобно... Шапката, що не сложи? Тя сега няма да ти прости, като си бие шапката, бе, брат. Кой е? Си направо Кой е? бивай, бе. Моментално. Майка, да, тази се казва Мира. Собственик на фирма за китане. А пък на оня, какво ще пише? Петър, отдолу Мързелив. Да, Мързелив собственик на фирма. Изненади, не мога да му се сърдя. Истината е, че Петър предприема тези спонтанни и романтични жестове, защото винаги се чувства гузно след като е изневерявал. Той иска да обсипе Мира с грижи и внимание и се страхува тя да не разбере за измамата му. След като направя някаква грешка спрямо нея, обикновено адски много съжалявам. И по болезнен начин разбирам колко много се обичаме и се разкаивам. Аз наистина обожавам тази жена. И да ти кажа, до тук едни Усещам такова това и впечатление поставяме като член, не знам. Много добре. Колкото и да осъзнава, че Мира е единствената жена за него, на Петър му се е случвало да изневерява по 2-3 пъти на месец и дори да си обещава това Пати, чай, че си помислих, че ще кажа на ден и викам то смотания. Е, Как го прави, бе? Тя го постига това. Направо някакво чудо ще изде. Той за ти го можеш да работи, бе. Да, той ще е скапан, бе, ти утре си. Так, кажи, Те- да. не се повтаря, то винаги се случва отново. Въпреки, че Петър не се свени да изневерява, той не може да допусне Мира да направи подобно нещо. Петър е много ревнив и избухва при всеки един повод. Бати, сега ще скочи ли в гръб да я от душа, аз ти казвам. Примерно. Ще хвани ли ти с нейлоновия плик на главата? Формата да е там. Този път той заподозира нещо дори и когато Мира си говори с братовчет му Любен, който живее в Австралия. Наистина ще ви подейства доста разтоварващо, ако с братовче да дойдете за седмица-две на разходка, чак до другия край на планетата. О, той дори да не иска, сама ще дойда. Ти да видиш! Ти да Той видиш! ще отивай. Не се стигам багажа. Та ще има подскача на кенгурото! Няма му Как да казвам скача? последното, че го познавам. Айде, Мирка, аз трябва да легам. При вас сигурно е около 4 часа, но тук един след нощ. Лека, Любо. Какво му каза та? Река Любо. Любо. Май с братовчет ми сте си много близки. Опа. Давай ли нейлоновото пликче от задния джоб, а? А? Виж как гледа, човек, той направо ще уби само с поглед, бе. То с някакъв бачи психопатен. А такъв ясно е... е. Правиш някоя сцена на ревност. Все едно дете чух как му каза, че искаш да отидеш сама. Аз на него му вярвам, но в теб не съм сигурен. Какво искаш да кажеш? Че то очевидно. Постоянно се мяташ по чужди мъже. Дори не се стремуваш на братовчет ми да се сваляш. О, да слушам глупостите повече. Да, няма да ме слушаш, защото казвам истината, нали? Петър е изключително ревнив. Понякога изпада в такива настроения. Отвратително е, но това е част от характера му и съм свикнала, че ако изчакам Бат, ти с всичко свикна, бе. Ти с всичко свикна, бе. Значи, мързи го свикна. Гнусен е свикна. Да се обича нелепо свикна. Да те ревнува на куче свикна. Бил майката направо, ти с кое не свикна. Има ли нещо, което може да те отчуди, бе, брат. Аз направо съм изумен. малко... Явно на бой не е свикнал още, ама... Да. Ама няма Какъв проблем, ти тя там ще ще свикне. Тя ще свикне, бе. Ще му мина и пак всичко ще е по-старому.
То На все пак е до следващия свикване, ден брат. Еми да, свиква се, то какво ще... Петър категорично отказва да се появи на работа и Мира отново е претрупана и с неговите задължения. Той просто е Тя свикнал. цял ден преглежда оферти, пише бюджети и фактури. Освен това, на няколко пъти отчетът ти не излиза правилно и Мира е повече от бясна. Всеки опит да се свърже с Петър и да го извика за помощ е неуспешен. Мира излиза от работа и дълго време се разхожда безцелно, за да се освежи Да, тя няма време да свърши работа, затова решава да се разхожда безцелно. Да. а и защото все още е много сърдита на приятеля си. Има отчаиваща нужда да поговори с някого и затова се среща с най-добрата си приятелка Симона. Мира изключително много се влияе от мнението на другите. Точно за това тя има нужда да чуе какво ще й каже Симона. Петър се държи като малко дете. Мисля си, че флиртувам с братовчет му. Мислех, че това с ревността го е преодолял отдавна и не ги прави вече тези неща. Така си мислиш, защото ме Вижте, те мръзна малко да по-малко споделям са едно и също. Ти изневерявала ли си му? Колко ти за думите от На мен устата. можеш да кажеш. Не е много ясно. Ами, щом не му изневеряваш, Замисли се! Значи почва да. Пускаш. тогава си хвани любовник наистина. Ето, въй, Ти с такива приятелки, че Значи- трябва да Значи две жени като се съберат на едно място и гейко става, Остай. значи. Давай, Не, то не, направя страшно. Значи, прави ми впечатление, винаги в някакви такива, там сериалчета ли предавания, майката, каквото е, значи, двама мъже, приятели, мъжа да мега адекватния съвет. Две Да. жени приятелки, това се случва, това. Е, това се случва, да. Ами, щом не му изневеряваш, тогава си Почни. хвани любовник наистина. И му покажи какво е като се случи. Ох, престани. Сериозно, една жена с любовник е много по-щастлива и спокойна. От опит ти го казвам. Опа! Аз Това то си такива работа, са. тогава спри да ми мрънкаш. Хайде да пием по още една бутилка вино и да се забавлявам. Чакай, какво ще се забавляват? Ма ти са в някакъв ресторант, дете само Е. те двете. Стоите на тихо там, на На празно. тема за Мира бавието. решава напълно да се отдаде Вчера да спак по Тя пък ги, тя тая па се разцепва, така. на такова вечерта забавление и да се беше. забавлява. Петър я търси, когато часът минава 22, но тя си изключва телефона, защото не иска да говори с него. Вечерен час Двете с Симона водят изключително приятен и лек разговор и въобще не поглеждат към часовника, докато персоналът не им казва, че минава един след полунощ и трябва да затварят ресторанта. Добре, чакай, човек, не мога да си обясня други неща. Тези хора как ходят на работа? В смисъл, Те не ходят, те не работят. буквално, като се прекараш с братовчет му, той каза, хайде, аз лягам, той сигурно и без това при вас стана около 4 часа. Да. В смисъл, аз се разбирам, нали, че тая е собственичката, ама сега дай малко Айде, по-така. Кристиан, сега един часа тук ми пих по някакви ресторанти. Утре, После да чуете говори с после мама някак, то не ми стига времето за документите. Как ще стига? Мира се прибира вкъщи и внимава да не събуди Петър, но получава неприятна О, изненада, когато бати Чакай. Петър я къмпи с точилката зад Да, вратата. да. А? Ага. Та само отваря вратата и бам един спартански кик. го вижда, че е буден Сам и връща много навънка. изнервен. Малко преди да се прибере, тя си включва телефона отново, за да си настрои алармата за следващия ден. Батерията ти е паднала, Вижте. нали? Ай, Не съм видяла. бати вижте таква виновна изглеждам обаче. Така е, бе, Са човек. някакво много... Са мислят за лисица. Да, прибрах се, не се притеснявай. Успях да... Не, напротив, обърка се, трябваше да кажа, започвай да се притесняваш, прибрах се. Обаден съм Да. след половин час, защото се прибрах. да изцедя малко ток преди това. И ме лъжиш. Батерията ти е пълна. Ти си изключила телефона. Оф, добре, не ми се говореше с теб. И защо не ти се говори с мен? Бяхме с Симона, изкарвахме си страхотно и не ми се говореше с никого. Не са Тя пата, тя ми е куха. То пак бах ти изкарването. Да. там с теб. И сега ще ми кажеш, че Симона ти се обади току-що, нали? Да, Не, брачетите от Австралия. Каня да скачат на кенгуру. за да ме пита дали всичко е наред.
Глупости! Била си с мъж. Айде. Затова си изключила. Айде, сега. И затова ми казваш, че ти е паднала батерията. Провери ми историята на обажданията, ще видиш, че само с Симон съм си говорила днес. Че ти можеш да сложиш на Симона всякакъв номер. Какво ти става? Стига се вкарва в паранои. Бяхме с Симон. Батето то, защото той изневеря и затова е някакъв... Да, той е фриктива такова. Да. Пихме вино и се забавлявахме. Добре, обади се пред мен, искам да чуя, че говориш с нея и я питай нещо свързано с тази Те е много вечер. ниско държание. Съвсем се побъркам. Няма да се оправдаем като ученичка. Не съм направила нищо лошо. Добре, де, обади се пред мен, за да се уверя, че нищо лошо не си направила. Няма да извънна в 2 посред нощ. Чакай, може да пие вино в 2 посред нощ, ма иначе Да, бе. тя току-що се обади, е маняк. Ма тя току-що се обади. Смисъл, Тя се мега куха. какво става тук? Тя ти се обади само преди 2 минути. Ами Това да. не е тръгнала толкова бързо. Еми да. Да и се обади, защото ме дразниш и изобщо не ме интересува дали ми вярваш. Окей. Била си с друг мъж, признай. Бате, чуваш ли? Нещо свисти. Чуваш ли го? Чакай да видим. Чакай да видим. Ама аз го чух още предварително, ти как не го чуя, мацка? Мале, то направо те изсвистя, чека. Бате, на кълцай се. Докато реша какво да правя, И защото той гледа, те направи от трепа. Прави. аз ще се преместя в другата стая. Не искам да влизаш при мен без разрешение. От тук нататък поемаш фирмата изцяло. Поръчки, фактури. Да, брат, ай, сега фалирай се, защото то се глупа. Те е много хитро. Отчети, абсолютно всичко зависи от теб. Ако продължаваш да не ходиш на работа, ще фалираме. Но на мен не ми пука. Тя е някаква old money, бе. Тя болия не е, тя има 10 други бизнеса, бе. Тя Лелчето е. Ма тя иначе Лелчето си изглежда някаква така бизнесменка. Така ли, бизнес дама. Извинявам се. Дама. Той е пълен идиот. Няма да скъсам с него, защото 14 години не се забравят толкова лесно. Но това не променя факта, че съм обясна. Не вижда какво правя за него. Фирмата си крепи изцяло на мен. Вие вид сте си го изживяли, сте толкова. Ма не, то между другото е много тъпа логика. В смисъл, загубил съм 14 години. Вместо да се разделим нормално, да загубя още 14. Примерно, да. Да, защото И там са бим да са втришкаме. по някаква странна математика явно 28 загубени години са много по-добри от 14, да. Не знам, някакъв много шано работа. Фирмата ни не се крепи изцяло на мен. Те рустите ги смятаха. Прощавам всичките си Рустите викам, те ги смятаха. Не е само руси, като цяло. скандали, всички прояви на ревност. И друг път ме е удрял. И пак съм му прощавала. Това не е за сефте. Що ме свикнала? Да, тя как ти е свикнала още. И на всичкото отгоре никога не ми е казал едно благодаря. Даже напротив, Чакай за... Тук ние ще изтървах контекст. С смисъл да те наби и да ти кажа благодаря. Мерси, че стоя мирна. Да. Това вече е... Нещо не разбрах. Реално получавам му пред си скандали. Сега ще го поставя в моето положение. Нека малко той да движи всичко на раменете си. Аз ще съм човекът, който ще си правя каквото си иска. Знам, че е грешно. Знам, че не трябва да го правя, но тя си е виновна. Като ми изневерява, дори не полага елементарни усилия да го прави скришно. Не мога да... Ами добре, бе, братук, ти изневерява. Какво правиш, бе? Събери с багажчето, яре, бе. Пътеките, бе. Какво правиш? Изневерявам, продължава да стои там като Пучо. Пучо! Пучо! Ай, фащай багажа и оттаня. Пусна да ме разиграва така и после нагло да ме лъже в очите. Не съжалявам за постъпката си и пак бих я ударил, ако подобно нещо се повтори. Искала била да спи в другата стая. Да прави каквото ще. Въобще не ме интересува. Сигурно нещо е не куче. То много има нещо пацко. Има флореда му е. Има някакъв такъв, той явно е някакъв социопат, нали го чуваш? Купека, той бахче да го френи. Мира решава изцяло да се отдаде на плана си да се забавлява. Тя започва да излиза всяка вечер. Рядко се прибира преди 3 сутринта и си личи, че е пила повече отколкото трябва.
От близо 10 дни Мира не е на себе си. Не е онова момиче, което познавам. От нищо не се интересува. Напълно безотговорна. Нали, Пешо, не е лесно, а? Прави си Да каквото е като си тебе, иска. не е ясно е като тебе. Знам, че това е продиктувано от факта, че я ударих и тя сега ме наказва. Но наказанието е успешно. Искам да й се извиня. Искам да ми прости и страшно много съжалявам за Шамара. Петър иска Мира да му прости и да Какво ще види направиш, колко много такота? страда за постъпката си. Той прави опит да поговори с нея. Ма няма такта, той не изневерява, момчу. Той прави такива знаци, само като ходи да изневерява. Смисъл, като я би, не. Ясно. Като я би, Ясно, просто ясно. си говорят. Просто си напи. Да. Мира, искам да се извиня. Мина повече от седмица от както направих тази глупост. За мен сякаш беше вчера. И не го казвам все едно, много ме боли и постоянно мисля за това. Просто много бързо минаха тези дни. Точно за това исках да се извиня. Дивик просто му писна той да бачка. Да. Приемам. Това означава ли, че ще спиш отново при мен? И че ще спреш да излизаш всяка вечер? Не. Как така? Приемам извинението ти, но така ми е по-добре да си останем както до сега, през последните няколко дни. Ще си говорим за всичко, което си искаме, ще сме добри приятели, но не искам да се връщам толкова бързо към стария начин на живот. В момента ми е добре. И смяташ ли, че това е нормално държание за една 32 годишна жена? О, човек, това дали не е предложил да се оженят, за да му ще да му прости, бе. Представям си го. Дали е възможно това, бе? И 100%. тя всъщност още от сега, от тук му е набрала и реално после вече затова толкова рязко Той е почва да избира. ги вижда тия работи, Да, той избира тогава. Излизаш всяка Много вечер е. да се прибираш по нощите. Точно ти ли ми го казваш това? От 14 години излизаш се прибираш когато си искаш. Връщал си се в 10 часа, 11 часа сутринта. Никога не съм ти мрънкала за нищо. Мира! И престана да ми оставяш тези цветя. Много мило, но не ги искам. Още на следващия ден след шамара вече въобще не ми пукаше. Петър не осъзнава, че това, което се случва сега е по-лошо от това да му се сърдя. Ако му се сърдя, значи, че имам някакво отношение все пак. А аз нямам, безразлично ми е. И сега наистина го обичам само като приятел и като съквартирант. От всичките му простоти започнах да изтивам към него. Ами защо просто не го зареждаш тогава, брат? Ай, какво става, бе? Нищо, просто маха. нищо, но не мога да разбера какво става тук. Не имам чувство, че гледам, че сега влизам в стаята и го хващам на средата. Никаква логика. Винаги аз съм виждала всичко и аз съм била отговорната. И сега разбрах колко много съм изпуснала. Направо ще ме побърка. Знам, че продължава да ме наказва, но не мога нищо да направя. Трябва просто да изчакам да й мине. Тя ме обича и никога няма да ме напусне. Просто иска да гледа известно време как се мъча. Ти лееш още на тази кълка, брат. Ще се мъча колкото трябва. Но ще изчакам, докато сама не реши да се върне при мен. Петър често убеждава сам себе си да постъпи благородно и правилно. В случая наистина осъзнава, че най-умният ход би бил да изчака Мира сама да се върне, но егоистът в него се обажда и той пришпорва нещата. Имаш нужда от помощ. Петък е крайният срок на НАП, а като те виждам до никъде не стигна. И вие си няма какво правя. Меко Но той просто си разглежда книжката. В смисъл, въобще... казвам, имам нужда от помощ. Той кретинки гледа там. Да. Петър знае колко силно се Прави се, че може да чети. влияе Мира от мнението на околните. Още по-важна за нея е оценката на собствените й родители. Ето защо Петър решава да въздейства на бащата на Мира, който е дълбоко консервативен човек. Да. Здравей. Здравей. Благодаря ти, че мина. Добре, чакай, то, що е толкова консервативен човек, те ли пък не го е надушил толкова кафе? В смисъл, те не си ли прикаят? В смисъл,
Явно нищо не се скае. Да, още едно странно нещо. Някакъв плотхол. Сега не вземи тези документи. Ние ще ви за минутка. Какво толкова има, че не можа да ми го кажеш по телефона? Става дума за Мира. Всичко наред ли е? Да, всичко е наред, здравословно. Просто напоследък тя се промени. Какво има? Малко я понабих и тя малко почна да е. се държи тъпо. И да, някакви такива такива съвсем базови стандартни неща, да. бейзик работи. Аз даже се чудя какво още не е свикнала. Тя по принцип с всичко свиква. С бе. това не знам как не е свикнала. Ама тези, как тук да си поговорим, да може да я убедиш, че няма нищо странно в това и че всичко е нормално. И да Всичко е привикне просто. Топ е, да. Преди Просто да 5 свикне седмици пак. се прибра през нощта. Миришеше на алкохол и цигари. Смятам, че ми изневерява. Бат, то как я порти като ученичка. Да, буквално. Че, в смисъл... Беше си изключила телефона, каза ми, че е с Симона. И аз бях малко по-краен. Ужас. Какво се... Чакай, дали ще каже? Дали ще каже? Не. А? Не. И аз мисля, че няма каже, Не. то с някакъв С пуча, бе. книжката. Да. Не, спокойно, не съм я ударил. Но, не си я ударил ли? Май, Майко! Мале, маняк, тя бузата и беше като скара, бе. Ти колапше. Просто крещях повече. Те го чиха съседния блок. сега... Та, бе. Аз още от тук го чух, че нещо ми свисти. Какво ми извика? Да те помоля да поговориш с нея. Обичам я твърде много и не искам да се разделяме. Само, че след скандала тя се промени адски много. Стана безотговорна и излиза всяка вечер. Прибира се пияна. Не ми обръща никакво внимание. Прибира се и спи в другата стая. Така ли? Ще науча с нея. То спакай, то стой. Другия Те са всички молм. научат. Другия молм, бе. Ай, сега панел шамари. Ти? И ти. 30 годишната жена и направо ще се чук от всякъде. Знам какво и става. Сигурен съм, че ми изневерява. Няма жена, която да издържи на темпото й. Планът на Петър успява. Георги е изключително консервативен човек и сляпо се доверява на думите на Стоян. Бащата постоянно Чакай, на думите на кой? На Тетос. Чакай. консервативен човек и сляпо се доверява на думите на Стоян. Кой Стояне? Той нали се казваш Петър, бе? Сега не. Не, бе, Петър не беше и разчет му там, какво беше. Не, бе, Петър е мъжей, бе, брат. Буквално... Топа не знам къде ще го има. Мъжей се казва Петър, бе. Не знам кой е Стоян, бе, брат. Те си го измислиха току-що. Ладно, те сега го направиха. Да. Бащата постоянно мисли Чакай, дали бащата... Чакай. Чакай да чуй път. Да. Сигурен съм, че ми изневерява. Няма жена, която да издържи на темпото й. планът на Петър успява. Ето, плана на Петър успява. Георги е изключително Значи, он е Петър, този е Георги. Ако е Стоян, консервативен не. човек и сляпо се доверява на думите на Стоян. Не. Да фак. Какво става тук, е? Те са някакви много тежки случаи. Те една минута е забрави името, бе, брат. Да, те забраха. Стояне, какво Ай, става моля се. тук? Аз мислех, че аз съм Да. зли смената, те сме тръпват много. Бащата постоянно мисли какво ще кажат хората и затова поведението на дъщеря му за него е повече от недопустимо. Какво има, татко? Аз ще ти кажа какво има. Пат, два бързи в парка, пред бабата. Петър всичко ми каза. Какво ти е казал, Петър? Че не ходиш на работа. Че излизаш и се прибираш пияна по нощите. Ще го убия. Заслужаваш един хубав бой. Ето. Кой ти каза? Кой ти каза? Те направи, Кой ти каза? Кой човек, тя е горката, където да учи си сурваката, Се бе. бият. Не знам, направо. Не знам как ти е свикнала. Да. Такава дъщеря ли съм отгледал аз? Кой знае какво говорят сега за теб съседите? Кой знае какъв нов прякор са ти измислили? Няма един човек в рода ни с такова поведение. Всички ни знаят като стабилни Като тия лица бием децата. и отговорни Да, бе. хора. А ти реши да ни развалиш името. Татко, извинявай.
Стига си ми повторяла колко съжаляваш. Аз на думи не вярвам. Искам Само на шамари. Това дела. не шамари. Толкова много съм ти бесен, че Бетето това да не е Василевски. Чули ми как е. не вярвам. Но думи аз не вярвам, само на дела. Толкова много съм ти бесен, че никога няма да ти простя. Их. Аз съм много глупава. Така и не си дадох сметка какво ще причиня на баща ми с егоистичното си поведение. Но той изобщо не е работа на баща ти, брат. Той добре пуч ходи се оплаква като ученичка на баща ти. Перни му два шамара. Знаеш кой е? Я го шанкни в корема с ножа и го остави там да се Примерно. оправя. И ще си прибием перманентно. Да. Освен това, той е прав. Кой знае Какво как ще ме отваря? разнасят съседите. Те винаги разбират такива неща и знаят кой кога се прибира. Сега, след като татко ми Диаметрични го съседи, каза, всички. направо ме Да. е срам да ги видя тези. Да, значи съседите човек. Между другото, ако съседите говорят, че бащата е изключително консервативен и шамари дъщеря всяка вечер, няма проблеми. Но ако се говори, че щерката се прибира късно, човек, тогава не знам. Много е зле. Хора на улицата. Ужас. Само като си помисля какво ли говорят зад гърба ми и как ли ме обсъждат, направо умирам от срам. За Мира, мнението на родителите й е по-важно от нейното собствено. Скастрена от баща си, тя започва да се чувства грешна и виновна. Току-що говорих с баща ми. Извинявай, че го направих. Просто виждах по какъв лош път тръгваш. Знам. Няма нужда да ми обясняваш. Тя е много е бавна тая човек. Как можете да те манипулират всички тия се връзваш, Такова е човек, някакви хора повече не могат. Ма не бе, бас. Сърдиш ли ми се? Сърди се, защото баща ми направи на нищо. И не те се сърда, защото така разбра как изглеждам отстрани и колко съм глупава. И сега какво реши? Пак ще се върна пред теб в спалнята, всичко ще е по-старому, но няма да забравя за шамара. Помня го и няма да има повече. Разбира се, че няма да има. Това няма да се повтори повече. И предните 4 пъти каза така, но имаше и 5 път. Така е, но през последните Аз 2 е- седмици гледам какво правиш и умирам от страх да не те загубя за винаги. Повярвай, вече всичко ще бъде различно. Не ми обещавай нищо. Все още не съм си върнала онази Бате, ето тя си знае, че той е шматка и си прекая някакви глупости. Дето всичко е те просто почва в работа. Абсолютно празни обещания, дето никой няма да се случи. И тя е абсолютно наясна с това. Да, тя е свикнала, брат. Тя просто е свикнала. Така, с такъв човек занимаваш, остави. Да. към Петър, която изпитвах преди. Но ще направя това, което е редно да се направи. Понякога трябва да постъпваме по начин, който за хората е правилен, дори да трябва да преглъщаме неприятни неща и да правим компромиси. Ще се съберем отново с Пепи, ще бъде отново предана и отговорна, защото просто така трябва да бъде. Това е избор, който съм направила отдавна и вече е късно да сменям решението си. Беше гадно от моя страна да кажа на баща й, но наистина виждах, че тръгва по много лош път. Тя е на 32 години, а все още нямаме дете. Ако сега се пропие, целият живот ще замине на 40, няма кой да я иска. Той Горкия просто е много притеснен за нея. Много притеснен, да. Смисъл, той да. Направи го по-скоро заради нея, не толкова. Май, ние даже друго не сме си помислили, брат. Чуват ли се? Смисъл, ние от само епизода... заради нея. От епизода разбираме, че доста си заинтересован, много си инвестиран в вашата връзка. Заради мен и за това да се върне. Просто знам какъв респект изпитва към баща си и към решенията му. Па той е предашил като тебе. Какво няма? Молец. Затова се обърнах към него. Колкото и да обещава Петър, че ще се промени и ще обръща повече внимание на Мира, това не се случва. Много бързо животът им продължава в старите релси и той отново е безотговорен и мързелив и оставя всичко на нея. Вау, колко неочаквано. Аз между другото въобще не го очаквам. Никога да се не го е Не знам, вие очаквахте ли го? Даже аз не знах, но- човек, аз не му отварям, че този човек е способен на това нещо. В смисъл, ние останахме с впечатление, че той е много работен, много
така иска много натега. Яко хъслър. Не знам. С едно единствено изключение. Петър е убеден, че Мира никога няма да го напусне и от известно време мисли как да зададе важния въпрос. Мира, дълго време мислих как да те попитам, но всичко ми се струваше клиширано и прекалено. Добре, то сега не ми каже, че ще предложи от тях пред огледалото. Точно това се случва, да. Дали бе? Ще много трудно, аз също имам, О, човек, и аз се усещам като чет на там нещата. Като романтично. Ще се омъжиш ли за мен? Изчакай, преди няколко дни се сдобрихме. Избързваш. Бате, аз верно познах. Не, бе, човек. Крайно сме от 14 години. Това Така е, тъжно. но това, че не ти показвам, означава, че не съм ти сърдита още. След скандала, когато се сдобрим, винаги най-много се обичаме. Помислих, че и този път е така. Въобще не е така, честно. Дори ме дразниш. Направил си някаква огромна каша в офиса. Днес цял ден ще я оправям. Явно сега не е момент. Да, пробвай утре пак, брато. То просто от днеска. Иначе, утре е твоя ден, усещам го. Да го отложим за по-нататък. Сега не съм готова да се омъжа за теб. Преди време исках само това да ме попиташ, но сега не е момента. Ясно, разбирам. Тя е ядосана заради нещо в работата. Сигурен съм, че съвсем скоро, когато не... Между другото, какво стана? Тя спря да му изневерява явно. В смисъл, тук неговата вина така наделя. И виж, той вече не е притеснен, че тя му изневерява. Иначе пък виж, симпатична розова фанилка има. Така изрязанката му запучкат него. Не е ядосана или умрена, ще получа друг отговор. Като цяло, когато Мира е изнервена, отказва всяко предложение. Независимо дали става дума за женитба или предложение за ходене на кино. Да, то важността е една и съща като сега. В смисъл... че какво гледа? Такова е. Просто не улучих момент. Но ще пробвам. Докато не склони и докато не ми каже да. Всеки Искам ден. да засвидетелствам любовта си към нея. Их, майко. Петър така и не разбира защо Мира му е отказала, не разбира и че тя в момента въобще не е убедена, че той е правилният човек за нея като цяло. Той смята да се отдаде на плана си да й предлага абсолютно всеки ден. Брато, че не си реално. Това не може да бъде сериозно. Това е фикшън, да. Да, това е фикшън, просто абсолютен. Ти представяш си това наистина да е истинска история. Не, аз това не мога да си го представя да се случва. Аз направо не знам дали не мога или просто отказвам да го приема. Направо не знам. Постоянните му Силно искания отказвам са и двамата. изключително досадни за Мира. Здравей. Аз само и така се те посрещам. Да те питам, промени ли си мнението? Отново ли? Цяла седмица те моля да престанеш. Цяла седмица ти обяснявам едно и също нещо. Сега не е моментът. И трябва да изчакаш. Колко да изчака? В смисъл, нали минаха 8 часа? Минаха точно откакто В се подих. смисъл, колко повече трябва да изчака? Тогава не беше подходящия момент. И той затова пробва по-нататък. След 8 часа. В смисъл... Не знам, аз съм много изненадан, че тя пак му отказва, човек. Не знам. Кой го очакваше това нещо, да? Не знам, очуден съм много. А ти ме посрещаш на вратата още с това. Изчаках. Минаха 24 часа от О, извинявам се. Извинявам се. Сега 6 часа. Така е. последния разговор. Мога да повярвам, че ми се случва. Пепи, не се чувствам готова за подобно нещо сега. Моля те, много те моля, престани. Казах ти, когато му дойде времето, ще ти кажа. Добре, ти си знаеш. Да, ти се знаеш. Гайд. Мира, Симона се обади. Чакате пред блока, иска нещо да ти каже. Било важно, но иска да ти го каже долу на въздух. Защо не ми се обади? Не знам, сега звънна по домофона.
бати, това да не изчекне в гръб сега. Ами то само ти остава. Смисъл, виж как дръпнат са такъв с кръсти ръце, чисти ген, някакъв много, много със. Малко психопатски. Брато, ти не си реален. Е, Ти не си реален. ти само така мога да видиш. Ама умен ли си, бе? Писна ми вече. Щом съм жената, която толкова много обичаш, защо не изпълняваш това, което искам? Защо не съобразяваш с желанията на жената, която обичаш? Не, този маняк е някакъв мега глупак, честно ти казвам. В смисъл, той пробва преди 2 минути, тя му отказа и той го поснал обувката, брато. Това направи вече обидно Смисъл, човек. той е някакъв, не знам, двите мозъчни клетки се бият просто. Съжалявам, моя грешка. Няма да се повтори. Поведението му става много налудничаво. Постоянно мисля някакви неща, които той смята за забавни и много уникални, а на мен вече ми се повръща от този пръстен и не искам да го виждам. Ако не ме послуша, че трябва да престане, може и да предприема най-крайната стъпка. Ами ти какво мълчиш, бе? Кажи му, бе, ти чупни на масата и кажи, бегай от тук, бе, Пешо. Пешо, махай се, Пешо, че те този път е моя ред са шамарите. И ще видиш, той вижда как стои някакъв насран въгъла. Да, тя сам трябва да го почне, да, сам трябва Да, да го човек, почне. ма не, ти вижда, той стои някакъв мега насрани. Извинявай, като бито дете, няма да се наказано дете, повтори. това. Да, бе, точно някакъв пръдл там, брато. Налудно, че го напусна. На следващия ден Мира вика майка си по време на кратката си обедна почивка, защото иска да сподели с някого какво се случва в дома й. Майко, Пепи направо ме побърква. Всеки ден ми предлага да се оженим. Хайде де, най-накрая. От кога го чакаме това с баща ти? Майко, не искам да се омъжвам за него сега. Няма да ти обяснявам защо. Не, забелязвах ли обаче как не искам да се омъжвам за него. Сега. И сега. За него. То? Просто не искам. Всички смятат, че нещо не е наред с теб. Какво имаш предвид? Знаеш какво, Лелче? Това вече е направо. Лелче, слушай сега, Лелче. Я и вкара и ти 2 адвоката. Така, да е пълна картинката. И направо вие можете да приемете вместо нея, нали, от нейно име. Вие да организирате там сватби работи и тя просто да няма право на глас за нищо. Аз мисля, че така всички са доволни. Пък и в крайна сметка, тя може да не е доволна, ама тя ще свикне, бе, брат. То козначе има. От 14 Няма да години свиква. си с един човек. И нито се жените, нито деца имате. Знаеш ли как ме гледат хората в квартала? Тая не я гледат Как хората. да гледат хората? Оня комши ти го приказва, тая я гледат хората. И все паници, едно те не ми е тъпат ясно нещо. какво има. Не, те малумни. Всички в този епизод са някакви мега малумни. Минава през главите. И непрестанно ми подмятат кога и аз ще имам внуче. Погледни на колко години си станала. На 32 си. Време е да си вземеш в ръце, да си ожениш, да родиш като нормалните хора. Едно време на 32 никой не би те погледнал. Майко, моля те, стига. Не е сега. Сега за първи път ли ти предложи? През годините не ти ли е предлагал? Миналата седмица беше за първи път. Добре, Мирче. Явно той е от тези, които се страхуват. Щом сега е взел решение, значи сега е сигурен. Ако сега откажеш, може да размисли и никога да не ти предложи. Отиваш и приемаш. И ние сватба да видим, и връзката ви да е законна, както си му е редът. Ще го помисля. Исках да споделя с майка си болката си, колко ми е гадно, когато станем с... Брато, тя всеки я натега от всякъде. Смисъл, баща и се кара, и го я пердаши майка и сега мънка, оня я пердаши от тех. Направо чудесно. само с Пепи, но вместо това тя сподели своята на мен. Очевидно те се побъркват, че вече съм на години, а нямам деца и семейство. Тях не ги интересува дали имам успешен бизнес и какво е довело до това да нямам деца,
Те искат да видят, че имам семейство и тогава ще си отдъхнат. Здравей! Здравей. Да, Значи, колкото е малумно предложението, толкова се е малумно и приемането като цяло. Ама, да, то, Ма те такива, те стои седи за друг. да, като цяло. Наистина ли? Ще се омъжи за мен? Благодаря ти. И ми казваш да в единствения път, когато не съм те попитал. хайде да се оженим възможно най-бързо. Брата обаче, виж, много кифка, той благодари. В смисъл, такъв той очевидно осъзнава, че тя не иска, ами го Да. прави заради него. Буквално, той се знае колко е патетик. И той просто и благодари. Ти представяш да благодариш на жена си, че би се оженила за тебе. Де си 14 години заедно. И се. Когато кажеш, ако искаш, още сега отиваме. Не. Нека да е нормална традиционна сватба. Църковна и в общината, всичко така както трябва. Добре, както решиш. Аз имам много работа в офиса. Ти ще можеш ли да се вземеш с организация на сватбата? Разбира се. Считай го за свършено. Мира ме направи. Бате, той сега ще направи ли нещата? При положение, че той напъваш толкова. Дали ще направи верно нещата? Иш, няма да направи. И аз, защото имам Да, някакви такива спекулации. изключително. Ма сега ще ви, май. Прави най-щастливия мъж на света. Обещавам си от сега нататък да я направя най-щастливата жена на света. Вече животът ми е посветен на това, как тя да бъде доволна и усмихната. И нищо друго не ме интересува. Чакай. Това сега, кога биш? Това биш 3 месеца. Нали тъй? Сега това е 2 И месеца. нищо друго не ме интересува. Да, 2 месеца преди срещата. Окей. Окей. Сватбата преминава и родителите на Мира са спокойни, че дъщеря им най-накрая живее с Петър. Чакай, отново нещо времевата ли не ми стъпва като хората е. Как така, значи, ти са женили... Пък те 2 месеца. Да, точно. В смисъл, отново тук пак има някакви времеви дупки. Нещо тук, нещо отново бяга. Така, както е редно за толкова дълга връзка. Петър подарява на Мира 10-дневна почивка в Мароко, която е меден месец. Но тази почивка съвсем не минава по негов вкус. През цялото време Мира е сърдита, говори му язвително и саркастично. Дразни му се, независимо какво прави той. Тя не променя поведението си дори когато се прибират в България. Ще сляза до магазина. Искаш ли нещо? Какво ли бих искала от магазина? Чакай да помисля малко. Да, нещо за ядене. Потискаш ли нещо? Имах предвид точно това. Дали искаш нещо за ядене? Но вече не ме интересува. Ще ядеш това, което ти взема аз. Защото изобщо някой те интересува какво искам аз. Оня ден в хотела ти казах, че искам да си лягам, а ти не. И какво? Хайде по още едно да пинем, хайде още едно. И хич не ти пука, че едвам стоя на краката си. Ти ли ще ми говориш, че не се съобразявам? Бати, тия са големи кренджари и двамата. Много човек. Дай сега сакаем, защото да сакаем. Да, буквално те са някакви... Не, аз от цялата работа разбрах, че нито единия не иска да бъде с другия. Реално. В смисъл, тя каза, че буквално той е някакъв много гнусен и антипатичен и не иска да бъде с него. Не го зарязва, защото Хикс, въпросително, никой не знае. А пак той твърди, че тя му изневерява, той ходи да я изневерява, но каза, че тя била любовта на живота му и нямало да я остави. В смисъл, някакви... Пред 10 човека на басейна ви се подиграваше за Бански. Не мога да повярвам какъв си идиот. Бяхме в Мароко. В Мароко не се говори български. Но първо ми да те смачкам.
Направо ме побърква. След като се омъжих, още на следващия ден разбрах каква огромна грешка съм направила. Сякаш за първи път го виждах такъв, какъвто е. След като се връща от медения си месец, Мира бърза да сподели разочарованието си с най-близката си приятелка. Той е мързелив, егоист е, няма никаква обща култура. Няма интереси, може да гледа телевизия цяла седмица и само да сменя каналите. Винаги съм се чудила какво прави с този човек. И като ми... Ами ти го заспала 14 години, какво прави? Защо не каза нещо? Те просто мислят бавно и 14 години се чудят. Ама какво се чудят? Те тук си правят състезание кой по-малумен, бе. Да, толкова. Не знам какво мислят и обмислят. Те просто са някакви... Те се състезават, аз ти казвам. Вънна да ме канеш за сватба, изпаднах в шок. С този човек съсипах най-сладките години от живота ми. Напълно пропилени. Той си правеше каквото си иска, а аз сега видях какъв човек имам до мен. Използвач и кретен. Сигурна съм, че ме е изневерявал неведнъж. Глупости. Той нещо отпееш, никой не може да се случи, човек. Аз ти казвам. Той пеше как? Аз ако бях на това място, да съм избягала отдавна и изобщо да не ми пука какво говорят другите. За съжаление са минали само 2 седмици от сватбата, но просто трябва да се разведа. Не го издържам вече. Още същата вечер, след като Петър си ляга да спи, Мира започва да търси психолози, които да й помогнат да намери правилното решение. Така попада на Ани Владимирова. Побърквам се, защото не знам какво искам. Между другото, знаеш, че реално колкото и странно да звучим, хората наистина го вярват така, както се случва в този епизод. Че нещо като се ожените или като такова, нещо супер грандиозно се променя. Смисъл такъв, ние с Никол като се сгодихме и всичките бяха някакво. Бай, и сега не ви е някакво странно, сега как е? И аз съм... Ами същото, брато. Буквално както беше и вчера. Но просто с един пръстен повече. От една страна трябва да го напусна, от друга страна искам да му отмъстя. Да се чувствам гузно, само като си помисля и си представя какво ще стане след това. И не на последно място си мисля, че трябва да постъпя правилно и да оправим отношенията си. И не само заради нас, но и заради родителите ни и заради общите ни приятели. А има ли още нещо? И двамата имаме общ бизнес и нямаме други приходи. Ако се разделим, ще трябва да се чуваме всеки ден заради работата ни. Това вече е сериозна и обективна взаимовръзка. Но другото, което ми прави впечатление, е, че като че ли сте прекалено зависими от мнението на околните, така ли е? Майка ми и баща ми така са ме възпитали. Трябва да постъпвам както е редно и да не се излагам пред хората. Тогава на везните има два фактора. От едната страна са очакванията на околните, а от другата страна вашите собствени желания. Всъщност, за да разберете какво искате, според мен трябва да разберете докъде са чуждите желания и откъде започват вашите, за да разберете защо живеете, за себе си или заради околните. Смятам, че двете неща са свързани. Може ли да минем на ти? Разбира се. Виж, Мира, има фактори, които не те засягат и такива, които реално ти влияят. Не разбирам. Ами, всъщност ти много повече се вълнуваш от оценката на околните и от мнението им, а не от такива важни фактори, каквито са общия ви бизнес, предстоящия живот с мъжа, с който се намираш. Всъщност, докато се опитваш да се ориентираш какво се случва и кое е правилно, това променя настроението ти, поведението, напрягата и в един момент може да гръмнеш. Може би си права. Понякога наистина ми иде да го убия. Знаеш, че това е емоционална реакция. Че нито е възможно да го убиеш, нито ще реши проблемите, нито ще промени мнението на околните. А как трябва да постъпя? Сега си мисля, че това, че имате общ бизнес, за теб е проблем. Но в случая можем да го използваме. Да ни е от помощ, дори напротив. Какво имаш предвид? Всъщност имам предвид, че с твоя партньор вие имате два типа отношения. Едните са така наречените формални, в
бизнеса, а другите са неформални, лични, интимните ви отношения. Разликата между тях е, че във формалните бизнес отношенията има правила. Тези правила пречат на емоциите да излизат и да нарушават отношенията между хората. На мен ми се иска да се концентрирате върху общия бизнес, където правилата да подредят до известна степен отношенията ви и да се разбере, можете ли да съществувате заедно, да работите като един организъм, да имате добра комуникация. Това е изключително трудно. Би било трудно, ако се концентрираш върху личните ви отношения, но ако се концентрираш върху професионалните и върху целите, които преследвате в бизнеса, ще видиш, че ще се получи много по-лесно и ще започнеш да виждаш качества в партньора си, които преди това си подценявала. И какво ще постигнем с това? На първо място ще снемем напрежението, което идва от емоциите и от личните ви отношения, защото в служебните има външни цели, има задачи, които трябва да постигнем и това ни обединява, обира емоциите и целта ни движи. Разчитам на първо време да откриете себе си като бизнес партньори, а в последствие да започнете да се откривате и като хора. Ма какви бизнес партньори? Той маняка, той не знае, никой не го е информирал, че трябва да се ходи на работа всеки ден. Той пише просто не е наясно. Да. Не, да, просто се го слага на... Да. Фирмата, да, точно. Той нищо не знае, просто го боли. Потушаването на емоциите не е толкова бърз процес и изисква време. Затова казах на Мира да изпълни това, което я посъветвах и да се върне отново след месец. Бях сигурна, че ще видя една уравновесена жена, която е много по-наясна със себе си и с това какво да прави с живота си. Това е панелката! Има ли панели? Не видим сега какво ще направя с живота с тя. Направо ме е страх да видя, честно ти казвам. Като гледам до всякакви върви, направо всичко прекрасно. Направо не знам. Мира решава да изпълни Сега между другото, не знам, има 5 минути да си оправи живота. Само да кажа. съветите на Ани Владимирова и на първо време иска да провери дали с Петър могат да бъдат добри бизнес партньори и да нормализират отношенията си. Утре трябва задължително да дойдеш на работа. Чака ни много натварена седмица. Да, знам, Стоян ми се обади и каза, че сме затрупани с поръчки. Но въпреки това мен продължава да ме боли. Оправяй се сама. Обади се приятелка на Костова, иска да поеме организацията на огромен детски рожден ден. Всичко, плюс аниматорите, абсолютно всичко. Юрнах целият персонал да се заеме с това. После се обадиха за една благотворителна вечер с 200 човека на нея. Ще наема подизпълнител, защото няма да можем да смогнем. Да, и аз това смятах да кажа. И точно когато мислех, че няма повече на къде, се обадиха за едно спортно събитие на Българския олимпийски комитет. Направо не мога да повярвам какво ми се случва. Брато, не го знам дали чиха, обаче филмович. Аз реално си мисля, че по-голямата част на напрежението в личните им взаимоотношения идва от липсата на отговорност от негова страна към работните им взаимоотношения. Защото... Той професионално изобщо са представя на място. Да, и че оттам нещо си го съпоставяш, че то утре ще стане, нали, така и еди какво си, защото, нали, той не ти е някакъв там рандом колега, брато, лито в 5 часа го се прибираш. Ти цял ден си насъбирал нещо срещу него, защото виждаш как го мързи, ръцете му са навелени в газа и не може да свърши работа за 2 лева. И после ти вкъщи да расте. И после вкъщи човек метне са на дивана и те са дистанционното полужив, полумрял и той не знае съществува или не съществува ли, цъката на копче. Са абсолютно нормално. Тоест хората, има много хора, които не могат да работят заедно, мъж и жена. Да ги откажем? Ще наем подизпълнител. Той е готов, брат. Той е готов. Значи чуили работа и отказваме, не може. Важното е да не научат и да не запомнят. Няма как да ги откажем. Толкова си по-умна от мен. Ако бизнеса зависеше от мен, да сме се свили до баничарница. Ани Владимирова беше права. Откакто не говорим за личния си живот, а само по работа, отношението ми към него се променя. Чакай, какво? Не за личен живот, но само по работа да говорят. Ама...
Те не се Сега ти съвета. ожениха. Да, бе. Те са мъж и жена. Не, да, може би това е решението точно на този проблем, който сега коментирахме. Защото ако започнат да се приказват по-за работа и тя види, нали, така че е по-инвестнат в това нещо, Да. ще почне да го приема и по-окей в личен план. По-сериозно точно така. Да. Сега го чувствам И въпреки това е някакво много странно. като добър приятел. Усмихвам се, докато Ето, значи съвета не бачка, маняк. В смисъл, какво? В смисъл, оправията е да започнеш да чувстваш мъжа си като много добър приятел, така ли? Не, Окей. съмнявам, че сега трябва да стане номер. Окей, щом това е била идеята. си говоря с него и въобще не ме дразни както преди. Напълно забравих за отмъщението. Вече ми е приятно да говоря с него. И без да сме се оговаряли, той се държи по същия начин. Все едно е чул съвета на Ани Владимирова. Не, маняка просто ме прескочи за личните разговори. Да. Една вечер Мира и Петър се връщат от вечеря с потенциални клиенти, които искат да се организира кетеринг за фирмата им и предлагат целогодишна оферта. Срещата е минала добре и двамата са в страхотно настроение. Без да искаме се получава наистина страхотно. Клиентите никнат от всякъде. Ще трябва да наемем още хора. Така е. Не знам какво ми беше станало последните години. Така се бях изолирал от работата, но сега се чувствам по-добре. И най-важното, като си лягам, съм горд за себе си. Радвам Вау, маняка на 40 години осъзна, че е добре да не те мързи. Еха, Как много прогрес. рано го е съзнал. Точно на време. се, че се върна. Точно, не е Вече споснал съм живота. много без теб. Наистина нямаше да мога да продължа дълго още. Благодаря ти. За какво? За това, че ми отвори очите. Че ми показа колко ценна си ти за мен. Приемах те като даденост и не те правих щастлива. Но сега разбрах какъв глупак съм бил. Не се обвинявай прекалено много. Наистина, благодаря ти. За нас. Здраве. Стъпка по стъпка Мира и Петър възстановиха доверието помежду си в работата. Те окончателно забравиха високия тон и обидите. След като заедно се изправиха срещу пазарните трудности и се пребориха двамата, а не само тя с професионалните проблеми, беше време да възстановят и интимния си живот. Явно новият подход помогна на Мира, но месец след първата ни среща тя се върна и ме изненада отново. Правя всичко, което ми препоръча. Чакай! Какво стана? Кръстия подчувствие, маняк имате 2 минути. Нямаме време за такива прескачанки. И наистина имаше промяна. Предполагам, че и при него е имало промяна. Да, той наистина разбра колко безотговорно и нечестно се е държал с мен през годините. Дори спря да ревнува. Сега всеки ден ми показва колко съм ценна за него. Мира, защо обаче имам чувството, че все пак има нещо, което те тормози още? Уж всичко е прекрасно, но не. Изпълнявам абсолютно всичко, което ми каза и наистина се получава това, което беше предвидила, че ще се случи, но просто не съм щастлива. Ясно. Не си мисля, че съм безсъвестна жена, която е подлъгала един човек, за да се омъжи за нея. Просто не съм щастлива като негова половинка. Ако сме само приятели и бизнес партньори, всичко е Да, точно това, което коментирахме. Да, през едното до другото. прекрасно. Но не и да споделям с него личния си живот. Разбирам. Всъщност се радвам, че поне вече мислиш за себе си, а не за това какво ще кажат другите. Ако сега баща ти те помоли да не се разведеш, какво би направил? Няма сила вече, която да ме накара да взема решение и да остана с Петър. Освен шамарите. Явно. Виж, Мира, това е най-важното, което се получи от срещата ни. Ти накрая разбра какво искаш, какво те прави тъжна, какво те прави нещастна и сега можеш да започнеш от начало. С или без Петър. 2 месеца след разговора ни, Мира ми писа, за да ми разкаже какво се случва с нея. Тя Опа, тук Мира е решила да спести един леко.
Само по месенджера. Драснала набързо. Лично беше напуснала Петър и беше Беше заминала хубава за селска, бе. Австралия при братовчеда Любен. Опа! Какво? Пивата, че да Любен. Бат. Беше напуснала Петър и беше заминала за Австралия при братовчеда Любен, за да се отърси от всичко, което я беше сполетяло напоследък. Да може да я изтърси от всичко. Аха. Добре. Между другото, това абсолютно не го очаквах. Аз това братчет го бях забравил от много отдавна. Естествено, играе шах. тя не беше Ние сега осъзнала играем изобщо, пешки. че подсъзнателно е влюбена в Любен, а не в Петър. Също така ми писа, че е бременна. Мира и Петър бяха изкарали един нелогичен брак преди да се оженят. Без Бате, аз като казах, че тази ще подскача на кенгурото.